На екрана си виждате бат Серджио Олива Джуниор. И е достатъчно просто да кажа, че има по-големи ръце от вас. Абе, като цяло, ако трябва да съм честен, всичко ме е по-голямо от вашето. Е, освен ако не сте колега на този човек. Тогава поне една мускулна група ще ви е най-вероятно по-голяма от неговата. И чакайте, че нещо тръгнахме да се отклоняваме от темата. Така че нека се върнем на бат Серджио и да видим как се храни, за да може да е конкурентен на сцената на Олимпия. И първото нещо, което ще видим, освен че някой ми иска съвет, е, че нашия приятел Серджио отива към фитнеса веднага след ставане. И там започва деня си по най-ужасния начин, с кардио на празен стомах. Човек трудно би могъл да се самонакаже, по-лошо. И след като едно хубаво си напомпва краката на това колело, отива към хранене номер едно, което е с гледка към плажа и палмите. На тая гледка и липсвам само аз, а колкото до храненето, 3 цели яйца, 8 бълтъка и овесени ядки, които като гледам подслажда с подсладител. Това е неговата диета за подготовка за състезание, така че той се опитва да свали, а колкото до храненето, като калории и макроси, 500 калории, 18 мазнини, 52 протеин, 27 въглехидрат. Това ядене ми харесва, яйчните бълтъци са идеални, когато опитвате да отслабнете. Те ще ви напълнят стомаха и ще ви заредат с протеин. И отиваме към хранене номер 2, което е около 250 грама пилешко, ориз в неизвестно американско количество и малко аспержи. Макар че искам да преобразувам американските единици в български грамажи, аз нямам особено голямо желание да го направя. Така че просто ще кажа, че дъното на половината от чинията му е покрито с ориз, а той това хранене си го облее и с малко барбекю сос. Това хранене е неговото предтренировъчно и според мен е идеално. Ако опитвате да качите тегло, може вместо пилешко филе да използвате пилешко бутче с кожа, а ако опитвате да свалите по-малко рис, повече аспержи. Малко над 700 калории, 80 протеин, 90 въглехидрат, почти никакви мазнини. И сега огромната батка се запътва към фитнеса да изпомпи гърдите. Най-вероятно ще е безсмислено да питам колко вдига от лежанка, тъй като той най-вероятно не прави лежанка и няма да ми отговори. Така че най-вероятно няма да разберем дали вдига повече от мен. И след като той хубаво напомпа гърдите, отива към хранене номер 3. И ако искате да ме подкрепите да му стана съсед на това хубаво място, можете да станете член в канала. А неговото трето хранене изглежда последния начин. Не много красиво. Към 250 грама бяла риба, малко рис и малко спанак. Перфе. Не знам дали това хранене особено му е харесало на вкус, мисля, че не. Обаче е гладен, така че се увери, че си изяде всичко. 40 въглехидрат, 40 протеин, 8 мазнини, малко над 400 калории. И се мятаме към четвъртото хранене. Малко над 300 грама телешка пържлова с аспержи и няколко зранца ориз. Като тази порция ориз най-вероятно ще им се стори малка дори и в Африка. Ама това няма значение, храненето е ефективно за целите му. Като цяло 664 калории, 70 протеин, 30 мазнини, 14 въглехидрат. И сега той май се качва в BMW 4-та серия кабриолет. И ако аз живеех там където е той, най-вероятно щеше да пътува към мене, за да го черпа някоя плотче. Но не, той отива на масаж. И както сега ще видим, масажиста е и доста груб, но когато си с размерите на този Серджио, определено по един масаж веднъж седмично, успокоява малко мускула и някой казва, че помага да изпъкне повече и да има по-добър вид на сцена. След този терористичен масаж отиваме към хранене номер 5, което е към 330 грама бяла риба с малко аспержи отново и барам си го вкуси с малко кетчуп. Макар че яденето е безвкусно, той се наслаждава, а като калории 256, 44 протеин, 9 мазнини, 3 въглехидрат. И последното му шесто хранене е следното. 12 яйчни бълтък. Айде и малко кетчуп без захар отстрани. Най-интересното нещо в това хранене е солта. Ако та калории 12 яйчни бълтък, какво да имат? 200 калории, 40 протеини, почти никакви въглехидрати и мазнини. За целия ден 2700 калории, 330 протеин, 72 мазнини, 175 въглехидрат. И като изгрее слънцето е време да се повтаря това нещо. Храненията бяха като учебник и реално не ви е нужно да имате плодове в диетата, за да бъдете здравословни или да качвате мускул. Ама 10 от 10, без плаче аз няма да дам. Така че пичове, 9 от 10. И ако искате да ме подкрепите, можете да станете член в канала. Също абонирайте се и ме последвайте в Instagram. Благодаря ви, че гледате.